Grubo. Ko. Fak tu gr... Значи има Бебе Роденов клипа. Значи има едно и не знам, ако такъв късмет се носиш, май ще обръщаме, нали? Ама то е тъпото, че не сме близо, сеш. Да, това е какво. Еми не, ми са... Жената по принципа, днес какво сме, днес сме на 15-ти. Да. На 18-ти влизахме в 9-тия месец и на 17-ти нещо. Да. Според официалния термин, ама според нас вече е в... Чай. 3, 2, 1. Здравейте, твичери! Тук сме с Васили и сме се запътили да разгадаваме една много интересна история. Той всъщност не знае къде отиваме. Разбира се, защо не трябва да знам. Да, но сега ще му разкажа. Един познат ни повика на едно много интересно място, което изчезвали шарани. А, така. Това, което е интересното, на това място има доста нахапани шарани, такива около килограм, килограм и половина, което изключва белите риби и оставя само два заподозрени вида. Сома и щукът. Никой не е виждал и никой не е хващал сом. Така че остава само един единствен хищник, щукът. Само щуката може да съдере рибите, така че да ги разкъса. Докато сома, той просто им маха люспите, защото зъбите са му като четки. Мисъл, представете си шкурка, той така да е сома. Захваща с хиляди малки зъби, докато щуката направо разпаря, се едно с бръснарско нощче си рязал рибата. Другото, което е много интересно, това момче, което ще се запознаем и което ще видите след малко, е, че е хващал на това място щука албинос. И то не една, еми две щуки албинос. Наскоро я хвана преди един месец, ще ви покажа снимка. Никога не съм виждал в дивата природа, само веднъж в Горубляне бях видял една щука албинос, продаваха между хиляди щуки и я купих и я пуснах на свобода. Обаче бяла лястовица съм виждал на Царево момче, но бяла щука не съм виждал дори някой да хване до мен или аз да хвана. Така че Иво е единствения, който е хващал щука в България албинос. Ще се видим след малко на Гьола. Нашия гид. Искам ти кажа, че къде че мине той, аз нямам... Ние с нашата не е ли мога да минем, бе? Шо може да има шо на калято? Мали, ти си направил, а твоя си е баш оффроудът. Еми, с твоя ще си. Значи, със сигурност изпуснахме сутрешното калване. Обаче, тук до този гьол няма как да стигнеш с нормална кола. Дори Санта Фето му се включи 4x4-то тук. Но поне сме сигурни, че има кой да ни дръпне. И сме близко до някакви села, които могат да викнат трактор, ако паджерото спред не успее да ни издърпа. Мисля, че това трябва да е гьола зад тия клечки. Грубо. Верно ще го изкараш. Пусна 4x4, а? Не, с BMW-то на Аделин се минава. С Аделинското BMW мога минеш на луната, брат. Човек, ти лъпи си, бе. Тук е доста опрум. Може поне Лада Нива тук. Минимум. Луицката. Батко. Това беше супер кал. Аз здравей. Не знам, не съм карал до сега никога офроуд. Това не е офроуд. И купче, да има. Да има, после ще на обяд че... После ще го поизмим, няма страшно. Колко големи фана вчера? Един 8, един 10 и един пак към 10-11. 10 кило ли бе? Какво е 10 кило? Си трофейно. Смятай. Да. 60 метра от мен. Изключи видях червени, перки въкам ова шаран, беше ама се знае моята, а штука и се въкам ова не е шаран. Абе, я кажи за обиноската. Абе, тука. Тука си я хванал. А тая ти е втора штука обинос. А първата като дете ли? Първата като дете, в смисъл аз много малък, от 6 годишен почнах да лова и всичко само за въдици. Няма такива компютри, втори човек, още от малък. И тук повечето хора съм ги учил на спиринка, те не знаят какво е. Ага. Макар и още малък да бях. Чай, ние като по-тарикати пускаме човека с бутушите. Човек тук мога да затънеме грубо. А тук има някакви големи стъпки, на куче ли е това, какво е?
намерих сериозни люспи на шаран. Това е от Амур, дето Стефан миналата сега да изкара. Амур ли? Сега ще се пробвам да намеря. Охо. Не е толкова плитко, колкото изглежда, хора. Коренища. О, да. Ми ние с тия повърхностните може би грешиме. А той има клечки, нали? Защото буквално на 10 см се закача, пък всъщност дълбочината си е доста... Може би ще смениме тактиката. Аз носа дипъра, бе, мога да го пусна, бе. Пускам големите оръжия са. То нали сещаш, това са една такава риба, над 10 кг ти струва една турба пари. Те даже тия езера, големите реца, със световна популярност дават човек 10 000 лева за един шаран 30 плюс кила. Отърва капото. Хванах тука ли, бе? Не. Хвана предястието на щуката. Ама щом имах такива бейби каракутки тука, значи... И штуки ще има. Ехе, какво намери, бе? На Стефан слайдера. Слайдерчи ли? Доказан боец. Е, па ти не си капо, бе. Фана си каракутка, фана си воблерче. Всичко. Сега ще го зарадваш и Стефчо. Кистета има, мравка има, суджица има. Аз мекици, щих капото и аз. Значи шанса ни трябва да ти кажем, че е нулев с толкова каракуди и то толкова дребно. Си всичко, как си пише? Е, хубавеца, бе. Викаш бебенце. Ако тия штуки къде са над 10 май, това го папат, а? О, гаранция. Нали? Изчезват такива риби тук. Това като грамофорин. То е това. А? Грамофорин е това. Това ли е? Да. Аха. Мажа го сам го малко. Да му потакувай. И след това го връщаш. Да, и си го връщаш. Е, какви са тия, бе? Терминатори. Купчето, тук е голяма работа. Дай сега ще го пална. Да направим на скара. Аз запълва по един час. Ти затова не искаш да ловиш, човек. Е, тук си ти екстра. Мекички. О, мекичка, брата. Я ще. Гледаш си акулки. Там ти е гьола, приказка. Викаш тук, опа, май му удари, ме нещо се затича. Yeah. Затича се. Страшна ергенска квартира. Да. Това силно е за сом, чувак. Освен за штуки става и за сом, те сомовето... Да, мен това са ми казали, че сомовето любимото им ядене е змьорката. Къде ги има змьорките им? Да. Това е страшно. Да. Е, тако, това патицата. Е готово, ако нещо стане беля. А, това викаш ти е топ. Да. 32 кило шаран. Това ли е рекорда? 1,42 е долу. 1,42? Да. Да, бе. Да, бе. Е толкова, Мишо. Да, бе. 1,42, то това ми е до тука, бе, човек. Бати звера. Няма люлка, която да го събереш. А. 1,42 е което? Шарана, братле. Да, бе. Да, еми той за да е 32 кила и тоя дивак, тоя не е от тия, нали? Диваки. Угояване на патице. Гледай какво червено месо, бе, като диво. Чай, ние да не цапам. Хайде, драго ми беше, че се видях. Си им пак. Хайде, момче. Ако почнем да ги бухаме една след друга, ще извънна. Извънка, ало. Какво да направя, че? Гамна работа, малко... Дай, направя. Ти стана човек, но очаква такова нещо. Стане, ме. Да. Круасан на кюмбе, бе, така трябва. На кюмбе, папа, как го открихте?
Вадите го от тука, да. Слагаш го така, как е, махаш кашона и само е тук палиш фитилите, нищо не вадиш отвътре. Да. И то си пламба. Това е за мързеливи скарари. Да, няма въглища, няма запалки, само вадиш фитилите, те са напоени с нещо и го палкаш. Положението е следното, хора, както се надумкахме, както беше минус температурата, като тръгнахме от София, тук стана 10-15 градуса и момчетата така ни почерпиха, че Василий даже се отказа от риболова. Аз ще поупорствам тук, ако не сменяме мястото, явно имат прекалено много храна тези шараноядци и няма да успеем да заловим нито една от тях, така че ще отидем на място, където плячката им е по-малка. И все пак ще имаме шанс да хванем нещо риболова, за да върви за сега доста трудно. Водата е студена, въпреки че навън е топло. Сега ще се опитаме, ще поупорствам още малко, стана 12 часа. Закъсняхме за сутрешното кълване, когато са гонили рибите. Ще се пробваме малко към следобяда да пробвам да хванем. И се прибираме, да, ще се приберем по-рано, че на Васко жена му е в 9-я месец и да не стане като с Ники миналата година по спешност да се връщаме. Ще има второ родено бебе в канала. Хора, капотясахме, хванахме най-топлия ден в годината, както е било минус, само да видите, що се клатиме така. Правим скрита реклама на Санта Фе в момента. Ой, фърли ми такова, за малко ми фърли као тук в купет. Леко, леко слайдваме. Бате, трябва да минем тук, бахте мучерняк. Василий се движи като джърк, е така, плавно ходи по пътя. Добре. Смятай. Та, риболова беше 0 на 0, извадихме каракутки. Преди няколко дни е било минус градуса или около 0-та и рибите са се държали. Т.е. мирната риба се е държала на едно място и хищника е бил полудял. Сега обаче идваме ние и е 15 градуса. 16. Странно, да, 16, някаква аномалия. И беше пълно в целия гьол с едкия дребни каракутки, дет се вика штуката или сома или каквито хищници има и ядат шараните там, само си отворят устите, без въобще да мърдат, че се преядат. Щом ние закачихме 4-5 такива дребни каракутки, значи работата е ясна. Сега ще отиваме да пробваме друго място. Много благодарим на домакините. Ако не друго, поне похапнахме от сърце и пинахме. Аделин харесва това, но той не обича да ходи за штук. А вижте, че штуколова може и да е приятен и без штука. Паши го, паши го. А не баба, братле. Това беше орело огромен. Видя ли, успя ли да снимеш? Сега я снимам. Ето как вяга човек, сърнат. Може би са я гонили ловци според мен, защото така да излезе на пътя. Тя беше огромна, бе. Много голяма беше. Значи видяхме орел, сарна, смятайте в каква дивотия сме се запътили. Но штука не видяхме. Но штука не видях. Да, заплуваш на предния крак. Иначе си се едно в такова плаващи пясъци. Трябва на предния крак и задния само да изтегляш от калта и ще там има една тапичка. Най-лошото е, че преядохме жестоко. Дръж се, бе! Еба майгара! Дръж се за малко! Дай ръка. Чай, аз не мога да си извада крака. Кой ти е затънал? Казах ти да минем от там. И хубавото, че никой не е газил. Да, щом има пилета, значи никой не е минал преди нас, брато. На първата риба. Дръж, Василий! Давай, Васко! На какво я хвана, бе? Хубаво, браво, бе, момче. Снимаш ли я? Да. Браво. Шампион. И това видео го гледате благодарение на Василий, защото спаси капото. Ще се върнем в штукарската джунгла чак до година, защото в момента освен да ни ампутират пръстите, друго няма какво да направим. Васко пак отсрами групата, като хвана една штука на пастърво воблер на Jackson Artist. И това беше, едни колеги бяха обикали цял ден с лодка и те са хванали няколко такива като на Василий штуката
И общо взето положението е трагично и риболов е приключил. Затова ние бяхме единствените на гьола. Въпреки слабия риболов имахме доста приключения. Тук за малко щяхме да затънем. Така че ако видеото ви е харесало, ударете един лайк. И се надявам, че следващия път ще има доста повече риби. И какво да ви покажем от риболова. Но, както знаете повече, някои от вас както пишат някои от вас, защо не показваш и капотата, така всички мислим, че ловиме. Значи показвам и капотата, имаме и гръцко капо в канала и сега имаме почти капо, но една риба. Такъв е риболова труден, особено сега покрай нова година. Борбата е за една риба, наистина. Рибите са много мудни, но ще продължаваме да опитваме. Дори и в студените минусови температури. Все се надявам, че ще имаме някакъв успех. Не забравяйте да натиснете subscribe бутона и да ги стигнем тия 30 канала и накрая, че ги мъчим от доста време. Хайде, чао, твичери!